Здравейте хора! Ние сме Dido Studio и се завръщаме с второ видео, с което ви обещахме в миналото видео, че ще дигнем Бери 25 ранг. Ако искате да гледате още такива видеа, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала. И днес ще играем дуо отново. И продължаваме към първата игра. И така, първата игра започваме. Вземи тази кутийка, дам, браво. Аз ще взема тази. Внимай с хората. В центъра има спайк с 2 пауъра, който взема кутийка, ще стане с 3. Къде те уби? Мале, аз умрях. И не умрях. По чудо съм жив. Влиза в растите. Опа, гърмейн. Не му скача, Дидо, аз също съм тук, виж. Не, виж. Те ми хора, тези малко са некадърни, не успяха да ме намерят. Минаха до мене, но не ме видяха. Здравей! Ай, не ме видя минали път. Айде, замина. Той е с ултимейт. Защото се съживи. Ти като се съживиш, то се вижда. Че съм там. Пусни си кутийка и отиди или не. Да си използва ултимейта. Нищо. Поне не си загубихме уинстрика, хора. И така с втора игра. Първата не мина много добре, но поне не си загубихме уинстрика. Така че продължаваме напред. Не умирай, моля те. добре. Съпров. Спайкала. О, не, бото е с такъв, който вижда, нали? Ще ме види. Този мап не е толкова хубав. Вчерашния беше супер. Нямаш кой да ни победи. Браво. Там има Бо! Допреди малко не беше в храста. Затова те видях. Отиди тук. С кутийка. Пускай. Къде? Е тук. Добре си. Тук има човек ли? Аз не знаех. Адам. Калкан Мичурин. Добре, има шанс да победим. Чакай. Не. Грешка. Няма смисъл. И добре, става. И хора, това е третата игра за днес. В това видео. С която ще станем още по-близо до 25-те ранкове. По-скоро 25-я ранг, защото тук малко трудно ще стане. Няма да достигнат купи.
за да стане. Дано не като вчера, като миналото видео, да ми остане една купа до дигането на Бери. Защото това ще е много гадно. Айде, Дърчо ме замързи. Бягай. Кутийка! Не. И за сега имаме шанс за второ и първо място. И ще можем да ги дигнем 25 ранг според мен. И ще имаме 25 ранкове. Бери. Аз за сега съм на 400 и някое място в България по купи с Бери. И да, второ място. И четвърта игра. Да, бе, това класическия снайпер се гърмя. Вземи тази да дам. Вземи тази. Отиваме си зареда ултимейта. Знаете как го правя. От първото видео може да разберете. И от сега. И вече имаме ултимейт, хора. Нека да се впускаме към битката. Пишете в коментарите кой да е следващия герой, който да дигнем 25 ранг. Като след дигането на 25 ранг Бери ще ви покажа кои са ми героите. Не скачай на никой. Те ще идват към мене. Ти стой там! Далеч, по-надър. Така. Добре, поне скачай. Дай да го убием. Давай. Браво. Бягай. Не. Толкова не е добър. И за сега всичко върви както трябва. Надяваме се за първо място. Нека да продължим всеки случай тук. Оп, там има хора. Тук има хора, Дидо. Там е Едгармейна. Там е Едгармейн. Той не са 7 пара, трябва да го убием. По-далеч. Това е първо място. Къде отидохме? Той не реши да не оцели. Браво, Дидо! Това е победа! Една купа няма да стигне. Пета игра, може би и последна игра, зависи. Ако загубим, няма да е последна, ще останете още с нас. По принцип тази игра спечелим ли в топ 2. Ако сме в топ 2, дигаме 25 ранг. Не знам дали на трето място даваше купа, не помня. Ако дава, също дигаме 25. Но нека да си вземем второто гарантирано място. Как не те уби? Едгармейна. Скачай му. Чакай. Сега! Вземи кутийката, бе. И е топ 3 за сега. Имаме шанс. Не идвай тук при мен. Аз знам къде има хора. Бе, чуваш. Там има хора и там горе има хора. Виж, по мой диагонално дясно хараста, там къде съм странал и Рикото. Те са с максов отбор.
Макс не знам. Идвай. 3. Не. Пусни кутийка. Ама не, чакай. Сега към Макса. Не, ще му да букуци. Айде, то ме прекина. Айде, скочи му. Нищо не мога да ти направи. Еми, това ще е 25 ранг. И може би първо място. Не, може да не е първо място. Бягай, кутийка. Защо не? То беше ясно, че ще убие. Добре. Така кажи, аз къде да знам. И хора, това е 25 ранг. Пореден 25 ранг мой. Това ми е май 11-тия герой на 25 ранг, който дигам. И това е Бери. Бери е новия герой на 25 ранг с 14 win streak. Стигнах до тук. И супер. Legendary! Хора, Legendary! И изпада ми се скин на Спраут. Не, но става. Все пак във видео ни се пада Legendary звезда плюс 50 купи. В някое видео ще отворим всичките тези стар дропа, които ще съм запазил. И като стигнем до края на паса, ще ги отворим. Кажете в коментарите кой да е следващия герой на 25 ранг. Ето това. Брок може би ще е следващия ми 25 ранг. Може Лола, може Dynamite Buzz. Това са героите, които ще дигна. И благодаря ви, че гледахте това видео. Бай-бай!